Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео с въпроси и отговори. Знам, че преди около месец ви накарах да зададе тези въпроси, но ето, че днес имам време и ще запиша отговорите на вашите въпроси. За хората, които се питат откъде и кога съм казал за въпроси, това го направих на едно Instagram story, така че ако не сте ме последвали в Instagram, линк към него ще може да откриете долу в описанието, може да ме последвате и когато направя такова нещо и вие да зададете вашият въпрос. Ще започна с въпросът кой набор си, тъй като не знам колко от вас не знаят на колко съм, но важно е за мен да знаете на колко съм. 9-9 набор съм, който ще рече, че в момента съм на 19 години и след много малко време, тъй като аз съм роден в началото на годината, ще направя и 20. Следвам. От колко време тренираш на лостове и какво би препоръчал за тези хора, които тренират? Преди предпочитах лостовете, защото ми беше по-удобно и защото у нас имах, но в момента тук си нямам идея къде мога да намеря лост и ми е по-удобно да ходя на фитнес. А за хората, които тренират, ще им кажа само да не се отказват, защото се изисква адски много време, за да постигнете някакъв успех. И другото, което е важно, трябва да спазвате хранителен режим, защото само с тренировки няма да стане абсолютно нищо. Боян Георгиев ме пита, имаш ли домашен любимец? Ами в България имам куче и да не ви стряскам 9 ходки. Като цяло много обичам животните и винаги сме имали някакво животно, защото някак си е празно у нас, когато няма животно. Адски много сме се привързвали към всяко от тях и когато едно си замине, после настроението е било адски тъжно. За момента тук нямам животно, тъй като смятам, че няма да се справя да се грижа сам, понеже е голяма отговорност да има животно. Това е все едно да си осиновиш бебе. И ако някой тук що се е смял, наистина е така. Ако искате, пробайте. Вземете си едно животно и се опитайте да се грижите абсолютно сами, без абсолютно никой да ви помага. Защото и аз като малък съм си казал, ще го разхождам, ще го храня. Я питайте кой го разхождаше. Следващият въпрос е свързан малко с снимането. Имаш ли график за снимане на коя игра? Нямам точен график, но имам таблица, където съм си написал всички игри и следя така, че да не изпусна някоя. С брат ти колко години разлика имаме? Чак години не са, но имаме някакви 5 минути разлика. Имаш ли някакви мечти, които все още не си ги сбъднал, но искаш? Аз лично имам мечти, но изобщо не мисля за тях, тъй като мечтите обикновено са неща, които много трудно и рядко се сбъдват. Естествено по някакъв заобиколен начин тайно си ги гоня. Но ако си сложиш за цел директно да преследваш мечтите си, това според мен може да ти изиграе сериозна шега. От колко време се занимаваш с това да снимаш клипове? Занимавам се повече от 5 години и до ден днешен научавам нови неща и съм сигурен, че и за бъдеще ще продължавам да се уча. Кога ще записваш с брат? Отговарям на това, тъй като клип с него ще видите точно след 2 дни. Въпрос, на който се чувствам длъжен да отговоря. Завинаги ли оставаш в Англия? Ами да, но спокойно в България ще си идвам, ще правим фен срещи, така че... Така или иначе не ме виждахте всеки ден, когато бях в България, тъй като аз живеех в малък град, всички, които ме гледат, са разпръснати из България, тъй че това не мисля, че ще представлява някакъв проблем за вас. От колко време караш кола? Тук мисля, че по-правилният въпрос е от колко време имам книжка. След месеци нещо ще стана точно 2 години. Известността, която си придобил, промени ли те по някакъв начин и ако да, по какъв? Тук хора, които ме следят отскоро, да речем година, година или половина, може да кажа, че съм се променил по някакъв начин или нещо подобно, но няма нищо такова. Има хора, които ме гледат и с тях дори играя повече от 3-4 години и пасовия, че ако ги попитате, ще кажа, че не съм се променил по никакъв начин. Естествено, тогава имам израстване, защото бях по-малък, мислех по-различно, сега мисля по-разумно и преценявам нещата по-добре. Но идва и един момент, в който вие ставате твърде много, а аз съм сам и ми е адски трудно да отговарям на всички и по този начин някои започват да ме хейтват, защото не им отговарям. Ще ви дам един много прост пример. Събуждам се сутринта и гледам, че имам 30 съобщения. Тръгвам да отговарям и съм отговорил на 10 човека, но аз понеже снимам сутрин, тръгвам да снимам. Правя клипа,
след това го едитвам, качвам го и след това имам нови 40 съобщения, което ще рече, че вече имам 60 съобщения, на които не съм отговорил. И по този начин понякога някои съобщения изчезват надолу, тъй като и аз имам личен живот и трябва да правя някои неща. И поради тази причина може би има хора и на които не съм отговарял, но няма какво да направя по въпроса. Тъй като виждам, че лампичката за батерията светна на камерата, се налага да приключа до тук. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, искате още въпроси и отговори, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!